Чочка, извиняй, по-рано не може да ти кажа. Здрасти. Да,
mam na to szkoło, bo... Jasne. Thank you.
чакам я. Так, това е най-хубо, е тук ги спирайте да може да вървят, да ги снимат като вървят, е тук ги спирайте някъде. Не, тук е най-добре да може да вървят. Точка, скъпе, там е това също. Да, е тук не е много.
Я мокрая.
брой.
Та, че два пъти в един ден кола. Това не е забравя. Два пъти е лук, затвори Чакай, защото... Обиш масло.
сам.
съм Нека аплодираме абитуриентите от випуск 2024 година на профилирана езикова гимназия доктор Иван Богоров. Уважаеми родители, гости, уважаеми абитуриенти, днес присъстваме на изключително събитие, което може да се случи само веднъж в живота на човек – абитуриентският бал. Затова и днешният ден е край и начало. Край, защото балната вечер е еманация на дългите години положен труд през учебните дни. Но и начало на един нов живот, на хора, поемащи лична отговорност за бъдещето си. На хора, които ще заемат своето достойно място в обществото. Балната вечер е изпълнена с еуфория и щастие, но и с малко тъга породена от раздялата се с ученици и учители. А сега давам думата на господин Красимир Кръстев, директор на профилирана езикова гимназия доктор Иван Богоров. Добър вечер. Скъпи абитуриенти, уважаеми 12-класници, уважаеми колеги, родители и гости. Видяхте преди малко една ефирия от красота, отново на випуск 2024. Всяка година ние се подмладяваме с тях. Нашето училище е на 30 години, най-малко в общината и областта, но доказваме и ще доказваме, че има място през елитното образование в общината, областта и национално равнище. Много думи казахме за тези 5 години, които бяха наши ученици и ваши деца, да се надявам, че от тук нататък ще изпълни само щастие, късмет и много успивки. Да се надяваме, че ще прославят не само училището, общината, но и цяла България. Искам да им пожелаем много здраве, естествено на първо. На второ място, много успехи и никога да не забравя, че са богоровци. Още веднъж честит празник и на добър час на всички. Поздравителен адрес от името на господин Иво Димов, кмет на община Димитровград. Скъпи млади хора, предстои ви най-бляскавата и вълнуваща вечер във вашия живот. Нека тя е първата, но не и последната такава. Тази вечер е празник на усилията, които положихте през годините в училище. Насладете се на първата си голяма победа и запомнете този вкус, за да помните, че старанието и упоритостта се възнаграждават. През всичките тези години в училище, вашите учители изискваха да сте подготвени и отговорни, даваха ви знания и ви възпитаваха. И всеки един от тях ви подкрепаше в израстването ви като личности. Уважавайте и помнете своите учители и мъдростта им. Наученото до сега ще бъде най-здравата основа,
върху която ще продължите да растете. Поставяйте си високи цели и следвайте смели мечти. А сега давам думата на Николина Караджийска, родител на Стела и Даниела Караджийски от 12-ти А-клас. Скъпи абитуриенти, уважаеми господин кмете, господин Кръстев, учители, родители и гости. Днес за мен е двоен празник и съм тук за да благодаря. Благодаря от името на всички нас, родителите, на класните ръководители на випуск 2024 година, господин Славов, господин Тодоров и госпожа Георгиева, за това, че приехте децата ни като свои, грижихте се за тях, учихте ги, напътствахте ги и ги пазихте. Благодаря и на ръководството на езикова гимназия Иван Богоров за професионализма, търпението и желанието да работите. Благодаря на вас, скъпи деца, че стигнахте до края на този нелек път. Бъдете добри хора и не забравяйте приятелствата от ученическите ви години. Вие сте нашата гордост. Желаем ви да бъдете здрави, горите и щастливи, бъдете се спред, че сте празник. От името на всички абитуриенти, поздравително към ви ще произнесе Благовеста Георгиева от 12-ти Б-клас. Здравейте, от името на всички мои съученици, искам да изкажа нашите благодарности към директора на гимназията и всички учители, които са ни преподавали. С ваша помощ успяхме да се оформим по един или друг начин като личности и днес да седим тук пред вас, готови да скочим в големия живот. Искрени благодарности и на нашите класни ръководители, които ни бяха и като родители. Благодарим ви, че ни страхте 5 години, помагахте ни, когато имахме нужда и ни извинявахте отсъствията, които бяха много. Благодарим ви за всичко. А сега кой каза? Добър вечер, гости, абитуриенти. Искам да кажа, че много се радвам, че завършвам в тази гимназия с този прекрасен господин Валери Славов, с всички учители, които са ни преподавали. Искам да кажа на всички абитуриенти да се прекарат хубаво. А-клас, най-прекрасният клас, с който съм бил. Но и всички други класове са прекрасни. И просто искам да пожелая едно прекрасно бъдеще на всички и да се изкараме хубаво. Айде. С музикално изпълнение абитуриентите и техните гости ще поздрави Дария Тонева, ученичка от 8-ми А клас от профилирана езикова гимназия доктор Иван Богоров. Дария е възпитаник на Академия за таланти с ръководител Екатерина Георгиева.
И така дефилето започва. Пред вас са абитуриентите от 12-ти А клас с класа на ръководител Валери Славов. Следва 12-ти Б клас с ръководител Тодор Тодоров. Абитуриентите от 12-ти Б клас, класен ръководител Даниела Георгиева. Вечер на абитуриентите ще продължи в сватбен салон Рива, град Хасково. Приятна вечер! Thank you.
Давай, че по-бързо. Мини по червения килим. Не, не, не.